Вчера добронамерено дойдох да поканя майките да се върнат в работната група. От това, което разбирам, защото след това беше проведен разговор с тях, с конкретно предложение за среща още днес. От това, което разбирам, всъщност се отказва такава среща. И това ме кара да се замислям по този въпрос. Тъй като може би нарушено доверие между страните, защото да, за текстовете, които бяха представени на предходното заседание, вероятно не удовлетворяваха майките на деца с увреждания, но това е работен процес, който съответно може в процеса на работа да се вземат. Именно за това те са в работната група, за да изложат съгласие или несъгласие с дадени предложения на работната група. И това, че всъщност в текстовете отпаднало тирето, съответно лична помощ, тире асистентска услуга, не мисля, че е достатъчно сериозен аргумент да се каже не, ние да пускаме работната група, защото нашите предложения не се приемат. Като аз, въпреки разбирам отказа да се продължим съвместната работа, това, което ще бъде изпратено, е подготвено, ще бъде изпратено на електронните адреси на всички членове на работната група, а на заседанието вече всеки ще прецени дали да присъства и да вземе отношение. Това е най-трудното, което се получи в последните седмици, че всъщност самите хора на увреждания се настроиха един срещу друг, което прави задачата по постигане на взаимно приемливо решение много трудно. Като ние търсим именно това, защото смятам, че в двата законопроекта, по които се работи вече доста време, могат да бъдат съответно регламентирани и решени въпросите с личната помощ, което е основното искане на майките, на деца с увреждане. Но аз и в пленарна зала казах, че трудно е, не е реалистично съответно да има безлимитно ползване на лична помощ. Защото това е скъпа услуга. И съответно, когато бъде поет такъв законов ангажимент, бъде предоставено това универсално право, трябва да има сигурност, че то устойчиво ще бъде финансирано. Това са някои различия, които има върху това, което ние предлагаме като уреждане на личната помощ в двата законопроекта и това, което е в законопроекта, който е тук за личната помощ в Народното събрание. Аз наистина разчитам на диалог с омбудсмана, защото въпреки критичното отношение, към част от предложенията ние получаваме съответно становища, бележки, както и ние дадахме такива по законопроекта за личната помощ и мисля, че това е начина взаимно да коригираме и да вървиме към някакъв взаимно приемлив резултат. Притеснявам се, смятам, че не бива да се допуска, че то не е в полза на решаване на проблемите на хората с увреждания и днешното изслушване го разбирам като опит наистина да се намали това напрежение и това ескалиране, защото открито казах какви са нашите срокове, реалистични срокове за внасяне в Народното събрание на подготвените два законопроекта. Мога да кажа, че тези теми, поне тези, които касаят финансовата страна и осигуряването на финансов ресурс, се обсъждат и с премиера, и с финансов министър в няколко срещи, които сме имали. Това, което се очаква и иска да имаме наистина общо съгласие, а не решаване на проблема на една група с хора с увреждания, защото имаме опита от 2016 година, когато знаете, че бяха увеличени значително, беше всъщност регламентирана нова семейна помощ за семейства деца с увреждания, за която месечна помощ годишно се дават над 160 милиона, миналата година, първата година, в която тя се изплащаше, това е общия разход. Немалка сума, която обаче не реши проблема на хората с увреждания, защото го реши на майките на деца с увреждания до навършване на тяхното пълнолетие. Така че, доколкото виждате, че има очакване от всички да получат нещо от тези законови промени, за това всъщност ние търсим едно ниво на съгласие и ако това съгласие бъде постигнато по съответния начин, тогава вероятно, каквато и да е цената, тя ще бъде платена, но не можем да си позволим да решим проблемите на една група с хора с увреждания и следващата група да излезе, както и трябва да държим сметка, че има много други
групи в обществото ни, които също имат основателни претенции и за които едно безлимитно, прекалено щедро решение на, и отговор на исканията на хората с увреждания, вероятно ще породи основателно техни искания и протести. Вземете възрастните хора, пенсионерите и така нататък. Така че всичко това мисля, че трябва да се държи сметка и затова решението е трудно и, съжаление, не може да стане отведнъж като с магическа пръчка.